продължение на седмица, както си е по традиция, Бургас е домакин на конкурса. Днес е фотосесията, която провеждаме тук на пясъчните фигури в Бургас. Всеки участник с официален туалет заснема професионални снимки, от които се изработва професионалното портфолио на конкурса, където пък от своя страна журито има възможност да наблюдава каква фотогеничност има всеки участник в този бук. My name is Chanel. I come from France. I am 14. Аз съм Роман, на 11 години съм. Мне 10 лет, зовут Ирина. Я из России, с города Екатеринбурга. My name is Jamila Wheeler, and I'm 15 years of age. I'm from South Africa. Hello, my name is Kate. I'm from Russia. I'm 10. Самия фестивал не е насочен към красота, а по-скоро е насочен към таланта. Всеки участник подготвя в рамките на доста месеци, тъй като всеки получава доста по-рано регламента за участието в конкурса и съответно, когато бъде избран да представя своята страна, доста време репетира, тренира своя творчески номер. Най-важното в този конкурс е таланта на детето. Mon talent est de la danse classique, le nom c'est la Felila. I am dancing ballroom dance. У меня будет творческий номер, цыганская песня «Мохнатый шмель на душе спокойно». My talent would be a traditional South African dance. Какъв е талантът, който ще покажеш тук? Ами един спектакъл, монологът на Лил от пиесата Сматоха на Йордан Радичков. Чудесно, можеш ли да ми кажеш две изречения от него? Добре. На тази тук ще я ударя кожата, защото ми изяде всичките кокошки. Тя не е никак умряла, ами само дето се преструва на умряла. Нали си за вяра аз нямам? Кой е глупав да верва? Умен човек верва ли? Кой ви подкрепя? Община Бургас, хиляди благодарности, че правят нещо за развитието на тези деца. Подкрепят ни много хора, много частни институции, много спонсори. Все пак ние правим нещо красиво за децата в Бургас и за децата, които са от различни държави, да видят нашия прекрасен град, да видят нашето прекрасно Черно море и нашите забележителности.